купуването и продаването на гласове е престъпление. Уважаеми се граждани, казвам се Красимир Ангелов и съм кандидат за общински съветник в Общински съвет Враца. Ако бъда избран, ще положа усилия Общинския съвет да бъде продуктивен, диалогичен и да работи и взима решение в интерес на нашите съграждани, а да не обслужва частни интереси и корупционни схеми. Другото крайно необходимо за община Враца е повече средства за културни и просветни институции. Гласувайте на 29 октомври с номер 70 в листата за общински съветници и с преференция 103 за мен, Красимир Ангелов. Уважаеми врачани, всеки един град, всяка една община има нужда от хора, които са доказали своят знание, почтеност и морал в политиката. Красимир Ангелов е безспорно име и безспорно авторитет и във Враца, във Врачанска община и Врачанска област. Човек, който с работата си в Общинския съвет ви е доказал безпрекословно и без всяко съмнение, това първо, че работи с грижа за хората, второ, че следва винаги висок морал и високи политически принципи, нещо изключително рядко в последните години. Доказал е своята почтеност и е доказал своята компетентност. Това, което трябва да направите, за да може Враца да се развива, е в Общинския съвет да има хора като Краси Ангелов. Хора, които разбират, хора, които са почтени, хора, които имат компетентност и хора, които работят така, че вратата да е отворена и да могат да поканят всеки един от вас. Не избирате парашутисти, не избирате кукли на конци, не избирате хора донесени някъде отвънка. Избирате си този, когото познавате, който живее във Враца, който гледа децата си тука, който плаща сметките си тука и който се бори за града и за интересите му. Краси Ангелов е такъв. Изберете на 29-ти, изберете номер 70 местната коалиция. Ако желаете, искате да подкрепите лично Краси Ангелов, 103-та преференция. Избирате хартиени бюлетини, за да избегнете измамите на политическите шарлатани, които управляват държавата ни в момента. На 29-ти номерът е 70, преференцията на Краси Ангелов е 103. Победа и успех! Купуването и продаването на гласове е престъпление.